Има и уверение на генерични производители на лекарства у нас, че ще попълнят част от дефицитите. За лекарствата, за които има лиценз, има налични суровини и те могат да се произвеждат, за да намалят липсите. Приоритет ще бъдат доставките на медикаменти за деца. От Министерството напомнят, че има забавяне на доставките на суровини от Китай и Индия и предупреждават, че вероятно ще имаме и други такива пикове с недостиг на лекарства.